Здравейте, приятели! Започваме нашето второ издание на 5-минутни срещи с геополитиката. Аз съм Румен Дечев. Днес ще се спрем на един много остър и важен за световната политика проблем, който малко внимание отделят нашите медии и не могат да го анализират. Това са промените в правителството на Руската федерация. Естествено следствие от поредния мандат, който по един или друг начин президентът Путин спечели. Приема се, че това е естествено, което става, но новия президент, макар и стар като персона, да формира ново правителство. Обаче промените са много забележителни, стават по начин, който ни кара да мислим, че има някаква дълбока радикална промяна в Руската федерация. Аз ще започна с това, че това усещане на напрежение, на борба за власт стои в Русия от една година. То е свързано с няколко знакови атентата, например убийството на дъщерята на Александър Дугин, което очевидно целеше той да бъде убит в неговата кола. В последния момент е станала смяна на колите. Това 28 годишно момиче, както вика, че Украйна го била убила, несериозно да се мисли, че Украйна ще се занимава с нея. Нито пък дори с Дугин. Той не представлява никаква реална опасност за Украйна, за да се хвърлят такива огромни ресурси в такава операция. Но Дугин беше човека, който каза, че обкръжението на Путин се състои от американски шпиони. И повтори, истински американски шпиони. Предполагам, че това е причината за този атентат срещу него от страна на тези, които се почувствали така изобличени в обкръжението на Путин. Сега, друг такъв знаков атентат беше срещу Захар Прилепин. Захар Прилепин, известният писател, на български издадена книгата му "Патологии", беше се кандидатирал за президент на предишните и по-предишните избори. И фактически този атентат, по който той по чудо оцеля, тъй като беше взривена на противотанкова мина под колата му, фактически елиминира неговото участие на изборите, които се проведоха скоро в Русия. Освен това, знаем, Навални беше арестуван, при съмнителни обстоятелства почина в затвора и така нататък. Въобще едно напрежение стоеше в върховете на политиката на Руската федерация. Към това трябва да прибавим бунта на Пригожин и неговата частна военна компания Вагнер. Към това трябва да прибавим острия конфликт на редица генерали от висшето военно ръководство с началника на генералния щаб Герасимов и министъра Шойгу. И това е предисторията на сега тези кадрови промени, които станаха. Защо е важна тази предистория? Защото именно централната фигура, която привлече внимание, централната промяна, която привлече внимание в тия реформи, беше смяната на Шойгу. Този Шойгу, който много от представителите на висшето военно командване руско, които бяха на фронта, така заслужили много авторитетни генерали, като генерал Теплински, командващия на въздушно-десантните войски, генерал Суровикин, който за известно време дори командваше операцията в Украйна, генерал Петров, командващ знаковата 58-ма армия, и други на по-ниско ниво, бяха уволнени заради конфликт с Шойгу и Герасимов, началника на генералния щаб. И сега какво става изведнъж? Заместникът на Шойгу, Тимур Иванов, е арестуван за корупция. Известно е, че службите за сигурност са го следели от поне 5-6 години. Т.е. всичко се е знаело за неговата корупционна дейност, но всичко това Путин
не е обърнал внимание и чак сега той беше арестуван и малко след това беше обявен нов министър на отбраната, т.е. Шойгу е сменен. Тук някои наши анализатори, които не разбират много от политика, казаха, той е повишен, защото е назначен като секретар на Съвета за национална сигурност, обаче в реалната политика значение има силата, а силата е в Министерството на отбраната. И тъй като Шойгу беше най-близкият човек на Путин, малко е вероятно това да е решение на Путин или да е с негово съгласие. Има два варианта. Или както професор Валери Соловей беше обявил от края на миналата година, че Путин вече е мъртъв и че на негово място стои двойник и никой нищо не му направи. Той непрекъснато прави интервюта, много други канали. Неговите интервюта се гледат от стотици хиляди, милиони даже, в някои случаи половин милион зрители. И все едно нищо не говори. Ако Путин действително беше на власт, аз мисля, че много би пострадал Валери Соловей. Сега другото решение, другата възможност е Путин да е жив, обаче да е загубил контрола върху силовите структури, преди всичко в службата за сигурност, където се говори, че контрола принадлежи в ръцете на Николай Патрушев, секретаря на Съвета за национална сигурност. Сега Патрушев е сменен, на негово място идва Шойгу, но не се казва къде отива Патрушев. Каза се само скоро време ще се обяви новата му длъжност. Но интересното е, че в същото време неговия син, който беше министър на селското стопанство, е издигнат до първи заместник-председател на Министерския съвет. Много знакова промяна. И още една, с което ще завърша интересен момент в руската политика, че беше арестуван и началникът на кадровото управление на Министерството на отбраната. По принцип този кадровика за подкупи, за корупция, кадровика при назначаването на висшите длъжности в Министерството и в армията контактува с двама човека, с министърът и с началника на генералния щаб. Всичко това в друга ситуация би се покрило. И Тимур Иванов, заместник министъра, и този началник на кадровото управление можеха да бъдат просто уволнени, преместени на друга работа, както е ставало в миналото, без срещу тях да бъде повдигана такива остри обвинения за корупция. Очевидно, че с това се цели преформатиране на основния орган на сила, съответно на власт, Министерство на отбраната, и че твърде вероятно следващата фигура, която ще загуби поста си, това е Валери Герасимов, началника на генералния щаб. В същото време беше обявено, че генерал Суровикин се е върнал няколко месеца след като и генерал Теплински тихомълком беше върнат на фронта. Тоест, ако трябва да обобщим, Путин е загубил контрола върху властта в Русия и може да очакваме много съществени промени, както във вътрешната, така и в международната политика на Руската федерация. Благодаря ви, до нови срещи!